тя ще си остане като оня фенек в пустинята, който винаги ще иска да бъде опитомен и ще моли малкия принц да бъде опитомен, но струва ми се, че поне за сега не съм видяла някой, дали е критик, дали ще е художник, дали ще е обществена фигура, дали ще е персонален приятел или кръг, или общност, които се наемат да извадат Анжела Минкова от нейното диво състояние. Нейните картини са населени винаги и с персонажи, които са много лични, които са много преживени и така че се надявам някъде между всички кацнали ангели в нейните произведения, един да прилича на мен. Влюбването е капан. Влюбването е капан. Обичата към някого? Обичата е друга работа. За нея, който ще не ме да говори, по-добре да не го прави.